Чувал ли си за трите стълба на здравето? Сън, хранене и движение. Има един четвърти невидим стълб – усмивката. Липсата на усмивка е знак, че някои от трите стълба не функционират добре. Тя не е просто настроение, тя е сигнал, че тялото и душата не са в баланс. И затова и моя бранд се нарича Цветни усмивки с Танита. Опитай се да го кажеш без да се усмихваш. През следващите 4 дни ще пиша статии за всеки един от стълбовете с интересна и полезна информация за теб. Последвай ме във Facebook страницата ми Цветни усмивки с Танита и научи нещо интересно и полезно за теб. Може и да промени мирогледа ти.